Понеже съм много умен, без да искам си стрих другото клипче, а за тези, които в бъдеще ще гледат, може би, и е любопитно, не са видяли, ето докъде стигнахме. Конвектора, тук колектора е монтиран, два колектора, само че сме го завили винчето. Ето ги трите радиатора. Първи, втори и трети радиатор. Третия победител в състезанието. А тук даже в правилното клипче тия тръби стърчаха, сега вече са хванати. Човека не искаше да къртиме, да му пробиваме, за да вкараме тръбите в стените, но това е друга тема. Така, значи сме до тук. Имаме три радиаторчета. Те малко не отговарят с прозорците, ако се гледа някой, защото от дясната страна, примерно, разстоянието е по-малко. Защото тук нивелира, като се сложи, и там е по-ниско, отколкото тук. Кой ви казва? Всички работим с нивелир, обаче и той ни лъже. И така. За момента толкова с това. Термопомпата ще погледнем утре.